Драги сънародници, започва още един ден. Ден без войни поради нашето съобщи усилие. Ден без болест поради създаването и развитието на ваксин. Ден без престъпност поради ангажираността на всеки един граждан към едно по-добро бъдеще. Нека това ви бъде напред. Напред към едно по-добро време. И запомнете, че само в отводото до важността ви към обществото приключва. Няма отклонение от нормата. Драги сънародници, започва още един ден. Ден без войни поради нашето съобщи усилие. Ден без болест поради създаването и развитието на ваксин. Ден без престъпност поради ангажираността на всеки един граждан към едно по-добро бъдеще. Нека това да бъде напред. Напред към едно по-добро време. И запомнете, че само в отводото до важността ви към обществото приключва. Ако няма да пишеш, няма нужда да включваш химикалката. Сякаш нещо не е наред с мен. Няма отклонение от нормата. Това беше последния пациент за деня. 4 години си имам още малко работа. Винаги съм забелязал, че има нещо различно от мен. Никога не съм знал какво точно е. Време да разбера какво е.
Моите резултати показват по-голяма мозъчна активност в части на мозъка, която при децата спира след прилагане на ваксината. Сякаш ваксината няма ефект в мен. През тази врата доставят ваксините. Тя води извън града. Това е пътят ми навън. Драги сънародници, започва още един ден. Ден без войни, поради нашето съобщи усилие. Ден без болест, поради създаването и развитието на ваксина. Ден Не мога да го оставя тук. поради ангажираната. Забелязал ли си, че винаги съм бил по-различен? Винаги си бил малко по-разсеян. Не е само това. Пулсът ми се ускорява дори да не извършвам тежка физическа дейност. Понякога не виждам смисъла да ставам за работа. Някога замислял ли си се за смисъла на това, което правим? Смисълът е развитието на нашето общество. Това никога не ми е било достатъчно. И мисля, че разбрах защо. Вчера, след като свърших работата, си направих няколко бързи теста. Резултатите от тези тестове са сходни с тези на децата преди прилагането на ваксината. Тоест мислиш, че това, че си по-различен има връзка с ваксината? Не съм сигурен, но знам, че мястото ми не е тук. А къде? Не знам, но за да разбера, трябва да напусна този град. И ти трябва да дойдеш с мен. Искаш да напусна това място? Не мога да те оставя тук. Само тук съм значим. Знам какво се очаква от мен и знам как да го изпълня. Така участвам в общия дълг да изградим едно по-добро общество. Той имаш дълг и към мен. Добре. Ето го плана. Знаеш ли вратата, от която доставят ваксините? Да. Вратата е изход от града. Ваксините са не свършили. С нощ не си ги доставям. Това е доста странно. Тогава ще отида да проверя какво се е случило.
Натисна ли бутона за отключване, когато беше в офиса? И запомнете, че само футболното длъжността е към обществото приключва. Не. Защо? Ние обърнахме гръб не само на града, но и на хората в него. Хора, които разчитат на нас. Хора, с които сме работили за изграждането на едно по-добро бъдеще. Какво бъдеще? Бъдеще, в което единствено нещо, което правиш, е да работиш. Бъдеще, в което сме просто работници. Бъдеще, в което сме готови да предадем семейството си. Това ли е прогресът, за който се трудим цял живот? Ако избягаме, ще сме не просто престъпници, но и предатели. Ще сме извършили престъпление, което заслужава смърт. Това ще бъде разликата от живота, който живеем. Винаги съм подозирал, че ще ме предадеш, но имах надеждата, че щяхме да избягаме. Позволете ми да изхвърля своя дълг до край. Нека аз извърша екзекуцията. Ден без престъпност, поради ангажираността на всеки един гражданин към едно по-добро бъдеще. В това бягство бяхме заедно и заедно ще си понесем последствията. И запомнете, че само футболното длъжността е към обществото приключва. Ще дойде време, когато човечеството ще трябва да се изправи. Да каже не. Време, в което знаем защо се трудим, за какво се борим, за какво живеем.